Уважаеми господин Калоянов, председател на Общински съвет, община Панагюрище. Уважаеми господин Белишки, кмет на община Панагюрище. Скъпи съграждани, дами и господа. 3 март 1878 година. Изминаха вече 145 години от онзи съдбомен ден за българския народ, когато след 5 века чуждо и верско иго и в резултат на победоносната руско-турска война възкръсва българската държава. 5 века продължава борбата на народа ни против турският поробител. Тя започва с ранните въстания, преминава през хайдутството и четничеството и има своя връх в априлската епопея. Април 1876 година. Духовното и революционно начало се слива и създават една неимоверна сила. Комитетите, съзиждани от последователите на апостола на свободата Левски, раждат бунта, пожарите на който изгарят извисените. Световната общественост разкрива през света картината на турските жестокости. Нашата борба за свобода е защитена от Толстой, Достоевски, Виктор Юго, Уилям Гластон, Чарлз Дарвин, Оскар Уайлд и стотици други. На 24 април 1877 година Русия обявява война на Османската империя. По думите на панагюрица Георги Алойдов, това е късата българска епоха, започнала с настъпването на 1876 година и продължава до освобождението на България, наречена Велика българска епоха на идеализма и алтруизма. Свободата идва с героизма на руските, финландски и румънски войни, на хилядите български опълченци, на въоръжените чети, на масовата и всеотдайна подкрепа на цялото българско население, което дава всичко, за да бъде спечелена съдбомната война. След плеядата доброволци са и професор Марин Дринов, Павел Бобеков, Петър Хаджипеев, доктор Мачев, Васил Дипчев, Стойо Пенчев, Тодор Калоянов, над 80 панагюрци. На картата на военните събития се редят места, които с безпримен героизъм очертават неотменният, изпълнен със свинни жертви победоносен ход. Никопол, Търново, Плевен, Нова Загора, Стара Загора, Шипка, Шейново, Арабаконак, Връх, Баба. През декември 1877 година започва битката за Централна Средна гора, през която минават пътищата за Пловдив, Одрин и Цариград. Сюлейман Паша дислоцира за отбраната на Средногорието десетки хиляди войници, за да всее страх сред панагюрци. Тук са докарани българи, взели участие във войната. На горната чершия е извършена публичната екзекуция на юнаците, оплакани с мълчаливите сълзи на събраното на сила население. Героите са погребани край града. На мястото е поставен каменен кръст с надпис: «Бехме 4 жертви на турската власт, заловени като бунтовници в Старозагорско и Карловско. Бидехме обесени в Панагюрище в 1877 година. Никой не ни познаваше. Кажи, пътниче, на нашите деца, че тука почиваме». За освобождението на Панагюрския край генерал Гурко изпраща на 25 000 войници и офицери. Свобода, родена в тежката битка при село Петрич на 21 декември 1877 година, в която загиват 136 души войници и офицери, генералите Каталей и Философов. Свобода, родена в епичните боеве на 25 декември същата година при село Оборище, в които войните, командвани от майор Мячков, откриват пътя за освобождението на Панагюрище. На 30 декември 1877 година Стар Стил, първите части на 3-та гвардейска пехотна дивизия, командвана от генерал Виктор Дезидеревич Дандевил, освобождават Панагюрище. Още в първия ден на новата 1878 година панагюрци осъмват с нова власт. За настроението в Панагюрище научаваме и от историята на лейб-гвардейският литовски полк. Насреща му излязоха духовенството, празнично облечено, и с хоругвите и всички жители, на лицата на които беше изписана неподправена радост. Църковното пеене се смесваше с радостните възгласи на народа. Средногорието е освободено. След боевете за Пловдив, Симеоновград, Свиленград и преземането на Одрин, пътят към столицата Истанбул е открит. 3 март, 19 февруари, Стар Стил, Сан Стефано, близо до Цариград, ще остане в историята с названието на мир, който ще се превърне в съкровенна мечта на българина.
3 март е символ на вяра и надежда, края на едно робство, началото на една безгранична радост, помрачена от берлинския диктат, разпокъсал Сан-Стефанска България. Така дипломатическите сили на Стара Европа регламентират един неспокоен мир. Изстрадали от войната, българите са лишени от възможността да го утвърдят. Погледната от дистанцията на времето, руско-турската война прави впечатление преди всичко с изключителната си напрегнатост. Блестящи победи се редуват в нея с непростими от военна гледна точка слабости на главното командване. На необикновения героизъм съответства невероятна сякаш свръх човешка издръжливост. В живота на българския народ тази поредна 13-та руско-турска война е събитие с от изключителна важност. Нейният край отбелязва нова страница в българската история. Уважаеми гости, скъпи съграждани, историята е учителка на народите и тя ни дава възможност да определим бъдещето чрез даденото ни от нея. И точно това минало трябва да ни обединява, за да не допускаме стари грешки и вървим заедно напред. Затова днес нека сведем чела, нека се поклоним пред мъчениците на свободата, нека си спомним за вярата и борбата, за будителите, съхранили духовното ни богатство и запалили огъня на националното пробуждане и на възраждане. И да не забравяме, че саможертвата на героите е измерението на нашето национално достоинство и бъдеще. Дами и господа, нека сега от позицията на времето да съхраняваме и развиваме нашата свобода. Нека знаем и с гордост да пазим и безкомпромисно да отстояваме в това сложно и динамично време достоинството си на народ, който знае откъде отива, откъде идва и накъде отива. Честит празник! Уважаеми дами и господа, скъпи гости, празничната програма ще продължи с изпълнение на възпитаници на Центъра за подкрепа за личностно развитие Панагюрище и Средно училище Нешо Бончев. На днешния празничен ден ще чуем първо песента «Родина», изпълнена от Стивани Джунова от школата по поп и джаз пеене при Центъра за подкрепа за личностно развитие Панагюрище с ръководител госпожа Нона Немигенчева. Ти ме, по те нощни дървета целувам и от съм помогна.
воля на всички беди. Върху гроба ми веде да сложиш сине ба по нощни звезди. Аз демица, родила и чувам, като музика с тебе шумен. Твоите нощни дървета целувам и отсъпвам от птици в дървен. Аз демица, родила и чувам, като музика с тебе шумен. Твоите нощни дървета. Опълченците на Шипка ще изпълнят ученици от средно училище Нешо Бончев, Петя Гърнева, Елена Каракашева и Нели Неткова с ръководител госпожа Невяна Кацарева. Нека носи ми още срама по челото, синила от бича, следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор, да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови и батак, в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека! Но ние знаем, че в нашето недавно има нещо ново, свети нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в наши чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, едно име, що вечно живей и в нашата история кът легенда грей. Едно име, ново, голямо, антично, като Термопили и славно безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава забът. О, Шипка! Три деня младите дружини, как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя ревът, пристъпи ужасни, 12-ти път, гъсти оди лазят, пурвата дива, и тела я стрелят, и кръв я залива, бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни, сочи върха пак и вика, търчете, там му са раите, и одите тръгват, звикове сърдити, и алар грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря, с други вик, ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши, оплискани в кърви, пушкат и отблъсват, без сигнал, без ред, всяко гледа само да бъде напред, и гърди геройски на смърт да изложи, и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът, идат като тигри, бягат като овци, но пак се завръщат. Българи, уловци, кът левове тичат, пострашни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют, три деня вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските угли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, кът шъпа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса, последния напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци, на вашата сила царя повери, прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди, очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час,
Вълните намират канарито газ, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на този славен ред. С една смърт юнашка и с една победа България цяла сега нази гледа. Той е връх висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всеки камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата, някой си изкряска, и трупове мъртви хвръкнаха завчаска, като демони черни на черния рояк. Катурят, струпалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели. В едно да се бият, живи умрели. И въздуха цепят с демонийски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат, железни си гърди. И хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови, от орди дивашки, гълтат, потопяват, орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес Йош Балкана, щом буря зафаща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой е хутурва норва и от век на век. А сега на вашето внимание песента «Обичам те, родино» в изпълнение на вокална група Бончеци с ръководител госпожа Дона Трошанова.
Съдба ще бъде изпълнена от Бождара Немска, от школата по поп и джаз пеене при Център за подкрепа за личностно развитие Панагюрище с ръководител госпожа Величка Маслева. Земя. В изпълнение на Габриела Спасова от школата по поп и джаз пеене при Центъра за подкрепа за личностно развитие град Панагюрище с ръководител госпожа Пепа Филина. Thank you.
Свободата, изстрадана в 5 века робство, силно желана и мъжествено отстоявана. Безсмъртни остават всички, които загинаха за свободата на България. Уважаеми госпожи и господа, моля със свеждане на глава и 1 минута мълчание да отдадем заслужна почет към всички герои, дали живота си за свободата на България. Мирна, шапки! Уважаеми съграждани, уважаеми гости на град Панагюрище, позволете ми от името на регионален клуб Традиция Силфинчиков Стопчията Панагюрище да изкажа нашата благодарност на регионалните клубове Традиция Поп Гръбопански село Баня и регионален клуб Традиция Родопчани град Велинград, които днес са в нашия общ строй. И на този светъл празник ми позволете да изпълна възложеното ми от клубния съвет задължение да връча на 3 наши съратници паметни знакове. На Ощанов, при мен. Господин Офенчев. Емил Иванов Васев.
Тодор Тодоров Василев. И от наше, и надявам се от ваше име, искам да им пожелая да продължат да съхраняват българските традиции и в бъдеще, така както до сега, защото само и единствено народ, който помни миналото си, има настояще и бъдеще. Благодаря ви, честит празник! На априлското въстание 1876 година за свободата на България. Застрел! Ба! Стоп! Огън! Зареди! Стоп! За българските опалченци, паднали в бойните полета при Стара Загора, Шипка и Шейново, огън! Зареди! За войните от 3-та гвардейска пехотна дивизия на Руската императорска армия донесли свободата на Панагюрския край. Огън! Прино! Си! В знак на признателност ще бъдат поднесени венци и цветя от Общински съвет Панагюрище с председател господин Христо Калуянов. Общински съвет на БСП.
исторически музей Панагюрище. Общинска библиотека Стоян Дринов. Народно читалище Веделина 1865 година, град Панагюрище. От средно училище Нешо Бончев.
Център за подкрепа за личностно развитие Панагюрище. Панагюрище. Признателни граждани. Thank you.
Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, скъпи съграждани, още веднъж честит празник! От името на организаторите Община Панагюрище, на всички гости добре дошли и спокойна разходка из културно-историческото наследство на нашия град.